Здравейте, аз съм Шерох и Екси, както виждате, не си играме Minecraft Egg Wars. Доста от вас искаха да снимам на Egg Wars, ето че най-накрая гледате и видео на самата мини игра. Така, картата ми е някаква съвсем непозната и... добре, поне разбрах къде ми е яйцето. Това ми е диамантения генератор, така, това ми е айран генератора. Така. Добре, разбрах току-що нещо, че мога стигна на мидъла без да си правя път, което е яко. Тъй. Единственото нещо, което трябва да си направя са броните. Така, броните. И да си взема малко блокчета после за връщане. Не, поне половината. И да си взема някаква кирка за всеки случай. Няма да излее някакъв меч да си взема. Така. Някакъв меч е и така, да има да крътя. Братва, добре ще бъде, факт, не. Трябва да е нещо по-силно. А така. Все пак няма да хора да умирам на мидъла. И малко ядане да вземем за финал. Изключително много се забавих май. Но не ми дреме. Дошъл съм тук да спечеля, пък да видим. Не се надявам да спечеля, но поне да се представя доста добре. Браво, вече едно яйце липсва. Честито. Така. Само да гледам да няма някъде дупчица, че... Не знаете колко ги обичам тия трапове. Май ще бъда първия на мидъла. Поне на мен така ми се струва. 13. Вау! Аз съм първият май. Право бе. Доста добре. Аз съм... Какъв съм аз бе? Съм сив. Добре, често казано, не знам дали това е моят остров. Но се запъцам натам. Мисля, че да. Папа, не мога да го труша, браво. Тей. Аре, де! Така, браво на мен. Супер начало. Бях първият, който отиде на мидълът. Сега да си заградим яйцето по възможно най-ретардския начин. Да активираме Diamond генератор първо. Ууу, чакай, втория апдейт го такова. Браво. Супер сме. Сега да намерим Gold генератора, който ще бъде малко трудно. Ето го и него. Добре, той е работил. Без диаманта няма, обаче без диаманта. Така. Това чудо обаче мога да го апдейтна и така. Не знам нищото. Супер, да почва да обирам. Така, супер. 25 диаманта за той. Мисля, че започнах по перфектен начин. Доста от хората бяха елиминирани преди малко. Затова ми трябва 10 диаманта май. Добре, да го апдейтам. Трябва да се грижа и за двете неща едновременно, тъй че ще се види малко във взора в началото. След което ще бъдем добре, пък да видим. Надявам се. Така, дайте да започнем да заграждаме яйцето лека по лека, че... Тия грозник блокчета няма как да бъде, знаете. Трябва да си с нещо по-яко, като обсидиана. Няма ДСД да си взема и златни ябълки скоро, че и броните домновия даже. Айрана, най-ще го оставим за всеки случай. Често казвано, солото ми е доста приятно да си го играя. Почти никакво напрежение нямам. Няма на кой да се сърдя или някой да ми фейлне играта. Което е супер. Ако щях да почна да си купувам вече дрехите, но... Съзнах, че трябва да си глъбна на макс. 17. Браво. Опа. Айде! Още малко. Мисля, че аз най-добре тръгнах пък. После ще почна да ги... Изнасям лека по лека. Още малко. Често казвам, чудя се дали се заслужава изобщо да го апдейтвам. 20, добре. Вече може да го заобградим напълно. Така. Ама ще го апдейтнем за газарията. Фак. Сериозно ли бе? Ама гъбе! Ебати, мис клика направих, сериозно ли, фак. Гледай са, 10 злато за нищо.
Мисклик, браво на мен. 23. Така, така, така. Те вече си побиха, а аз все още съм си в базата ми. Лайка бос, да кажа. Така. Вече това ни е на макс. Често казвам да си взема храна с този айран, иначе друго няма какво да взема. То даже и храната не ми е важна вече. Защото ще започва да се схранам само с голод епали. Защо? Защо? На български ли съм? Чакайте. Да, на български съм, браво. Така, време за малко голод епали. Като гледам топ пич вече минава през различните острови. Или това си е неговия, не знам. Но сега си взимам айран бронята. И панталона. И вече съм лайка бос. Още малко ми остана. Още малко и директно тръгвам. Изобщо няма да се връщам на този остров. Просто не ми дреме. То бързо ще се приключи. Останаха малко хора. Направо ги изнасям и ги правя пеня. Ето той умря, той умря. Той директно лефна. И там каквото стана. Добре, вече мога да си взема целия сет. Нека го имам. Така. Аз ще се справя с брони с глупости. Единствено после се надявам да имам късмет при битките, защото късмет е изключително важен. Да не вземе някой да ме бутне или някаква простотия да стане и да падна като някакъв пълен ретард. Защото знаете, при мен го има това падане. Много често съм падал и така от нищото. Просто паника и аз падна като най-големия слабак. Поне ми яйце сега. Оп. Дай си ми го, бе. Ок, взех и тия букуци ли, бе. А! Ай, пич ти, нещо, не ми ли се? Видя, че летиш. А! Видях с периферията нещо. Но не знам какво беше това нещо. Не съм сигурен какво видях с очите си. Просто, защото гледах с периферията. Да. Странно. Дали това беше наистина хакер детектът или на мен ми се привидя? Не знам, после ще го видя аз на повторение пък. Да вземи този пол. Приготови сме. Те си спобиха, браво, браво, браво. Оставихте на мене накрая най-лесното, само да ги... Как се върна там? Как се върна там? What? Абе я... What? Браво. Това пич ми е много подозрителен. Не знам. Падна пък се спална там. Хе. Как така, бе, пич? Как така? Случайност? Нема, не мисла. Си взема, оф, нямаме пък диаманти за щичето. Така, още малко стрелички. Опа. Браво. Чайте си изключа звука на тела. Защо е включен. Хоп. Това ще дам. Стрели повече, май няма да ми трябва. Или не, дайте да се запася за всеки случай. Да взема малко повече стрели. И така. Да съм сигурен, че няма да ми свърши по време на някаква напрегната битка. След което просто аз си вземам... Щичето. Щичето. И една легендарка. Даже не. Абе, няма нужда от легендарки. Дайте направо си вземам златни алки и да се приключвам. Директно отивам на бой. Не ми дреме. Живи и здрави. То легендарката няма да ми помогне кой знае колко. Почти нищо. 25 ялки. 25, чакайте. Имам ли блокчета?
Нямам почта, добре да взема малко айран. То тук прелива направо от айран. Гледай какво става. А само един стак, добре. Нищо. Е, това е достатъчно. Така. Сега да вземем и някаква готина кирчица. За хората, които имат яйца. То повечето имат, което до някъде е проблем. Но бързо ще го решим този проблем. Само гледайте. Ето тази кирка. И всички проблеми изчезват. Направо като мелница е. Браво. А и той остана без яйце. Сега ще остане без живот скоро. Ей сега, пичове. Намидало е някакъв пичага, който е от пинг. Така. Браво. Той няма яйце. Да, нали знаеш, че няма шанс да ме убиеш. А? Дори и... Браво. Той я приключи. Оранж, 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 оранж. Къде е оранжа? Блек. Има зелен. Добре, зеления няма яйце. Което ще рече време за мазна атака. Браво. Браво. И той я загина. И останали... Ама аз съм Блек, бе! Аз съм Блек и търса Блек, браво! Аз съм единствения с яйце в момента. Бътъвато. Еми, мисля, че играта приключи. Мисля, че това беше лесна победа. Защото много се ръшват. Така, за всички ръшери. Не ръшвайте. Аз не съм мексиканец, ако на мен говориш, защото това не го знам дали е само в този чат или в целия сървър. Стана оранжевия, на който яйцето, яйцето... Това там е май червен. Жълт. Розов. Това какво е? Син. Такъв. Ха! Аха! Ето го оранжевия. Бил ми точно пред очите. Само че тоя пич сега няма да го има тук, нали? Тоя пич сега ще се е скрил някъде, нали? Той няма да е на този остров, защото е бъздо. Ха? О, боже! Време да издирваме някакъв пич, дето не се знае къде на майната си отишъл. Бре. Пичове, знаете ли, че сега това може да отнеме... My friend, браво! Браво, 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 браво. Видяхте, видяхте, намидала си. Така. Ще да кажа, че това може да не приключи скоро, но аз го видях. Няма да се измъкне. Поне няма да му дам. Пък сега ще видим дали той ще успее. Така. Ето даже и не бяга. Така, пич, къде тръгваш да бягаш, само да те питам. Браво на мене! Първа игра! Първа победа, направо не съм вярвал, че ще стане такъв клип да си спечеля игра без никакви проблеми, без никакво напрежение. Абсолютно всичко вървеше като по вода и съответно си спечелих играта категорично. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса. Ако е така, искате да гледате още Egg Wars, не забравяйте да харесате този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си им следващия клип. Чао!